Здравейте! Сега Мариан ще ни поговори малко за едни white контролери, които са направили в тяхния офис. Така че мога да го приемете и малко от Home Automation, макар че също е Office Automation. Мариан, предполагам, няма голям смисъл да го представям. Другите неща, които евентуално да не пропусна да ви кажа, който иска да се запише за Lightning Talks, отвънка е таблото. И после ще ходим да пием бира и също така с малко ще тегнем и томбулата и давам думата на Мариан. Аз все пак ще се представя за хората, които не ме познават. Аз съм главен системен архитект на SiteGround. Много сме щастливи, че имаме възможността да подкрепим TuxCon всяка година. Дано и за напред, така ли он ни дава да сме спонсори. В свободното си време се занимавам с курсове по мрежова сигурност, системна администрация и разни такива неща. И помагам за случването на подобни събития като TuxCon. Така, реално това, за което ви говоря, в много голяма част, да кажа 95% от работа, е свършил колегата Ангел Щилянов. Аз само показвам неговата работа, просто да разберете. Участвах най-вече създаване на идеи. Някой му вика така, по-скоро идеи беше. Така, трябва да започнем с това какво ни трябваше. SiteGround си построихме сграда в София и трябваше, т.е. решихме, че ще направим малко по-смарт тази сграда и решихме, че ни трябват някакви определени неща за осветлението, защото като типични програмисти, системни администратори и така нататък в нашата фирма, всички сме егати мързелите. Поради тази причина, въпреки че копчето за лампата се намира ето там, това са цели три крачки, които трябва да направя, да стана от стола и да отида до там, за да натисна бутончето, за да светна лампата или да изгася лампата. Което е очевидно прекалено далече за всички, включително и моя милост. Съответно решихме, че трябва да направим контролер, който да контролира, който да може да светва, изгасва лампите ни, да може да ни казва тия лампи дали в момента светят. Важното беше да може да го направим през IP, така че всеки да може да достъпва това нещо и ни трябваше този контролер да може да контролира изключително много устройства. Защо изключително много устройства? Защото сградата ни е 8 етажа, 4 от тях ние ще използваме за office space, на тия 4 етажа има много ключове. Мисля, че първоначалната бройка, която клотнахме, беше около 300-400 ключа, които имаме които имаше в началото, после се добавиха още. Съответно, това са много лампи, които трябва да светваме и изгасваме. Поради тази причина, нормалните контролери, с които сме свикнали да работим, тип Arduino, Raspberry Pi, Linuxino, те няма достатъчно input output, за да може да комутирате толкова много лампи. Другото нещо е, за всяка една лампа, че вие ще имате един output, с който ще казвате, окей, светни лампата, изгаси лампата, обаче ще трябва и един input, с който да следите дали тази лампа е светнала или не е светнала, защото може примерно реленцето да не е сработило, контактора да не е сработило и така нататък. И поради тази причина тя е още един input, само за да можеш да следиш лампите да са светнати. Така, искахме да е компактен дизайн, което беше много важно, защото с малко ще ви покажа как изглежда едно L-табло. Ако не е компактно това устройство, ще имаме изключително големи проблеми с къде точно да го сложим. И предвид, че трябва да може много неща да комутира, имаме обикновено големи платки. Ще ви покажа какъв ресърч сме направили в тази посока. Трябва да може да аудитираме съответното нещо. Аз не исках да вземем китайски контролер, някакъв, дето върши някаква работа. Не исках да вземем и някакъв proprietary контролер, до който също нямаме идея какво може да прави и какво не може да прави. И съответно остава идеята или да е някакъв open source контролер, който не намерихме такъв, или да си го направим ние. Задължително трябваше да бъде DIN mountable. За хората, които не знаят, DIN е шината, която имате в L-таблата. Идеята беше, че този контролер ще стои в L-таблото, съответно трябва да може да го монтирате в L-табло. Не искате да завинтите две видейки в стената и да го виснете, нали? Не така стоят нещата около L-табла. Затова DIN mountable, за да е вътре и кабелите да са добре изолирани там. Последното нещо, което много искахме да направим, е контролер да е така направен, че почти всичко, което има в него, да може да бъде лесно подменено. Защо това е така? Ами защото, сега ще видите ресърча, който сме направили, повечето платки не ви позволяват да
реплейсните само една определена част. Защо? Защото вие сега трябва да свалите всичката, цялата платка и да разпоите примерно едно реле, за да може да запоите на негово място друго реле. Не можете да запоявате на тая платка, докато тя е под напрежение с други неща закачени. Очевидно не е... Не, че е невъзможно, но не е така... приятно, да, не е здравословно, да. Много хора ги е бил тока в такава ситуация. Така, как изглежда едно табло? Това е малко табло. Трябва да ви кажа, че нашите табла за един етаж имаме 4 табла, които са широки по 1,50 м и са високи 2,20 м. 4 такива за всеки един етаж, за да може да си управляваме всичко. Не заради управлението, имаме супер много предпазители. Много неща, токови защити, много глупости сме натръшкали в тия табла, да ето си трябва, ако искаш да го направиш кадърно. Това е малко табло, което има само 36 предпазителя тук в момента, без и тия трите, добре 39 предпазителя, има някакви два контактора сложени. Ама ние имаме повече, в едно табло сигурно има към 100 предпазителя. Супер много техника има в нашия офис и драма си е. Съответно, нека да кажем, че това е един юнит предпазител, да го използваме това като термин до края на презентацията. Тук имаме в момента 39 и 41 юнита заети в това табло. Важно е това нещо, защото сега като говоря за ресърча, ще видите, че този юнит много бързо нараства, т.е. бройката юнити, които ви трябва за отделните неща, много бързо нараства. Може да вземете неща като YonoPy. YonoPy е Raspberry Pi с вграден допълнителен IO Expansion разширител, с който вие може да включвате, да имате повече IOTA на това нещо. Както виждате, това е DIN Mountable кутийка, това ви е Raspberry-то отдолу, отгоре имате един hat, шапка за Raspberry Pi. В момента, както виждате, тук имате само 4 реленца. Това цялото нещо е 4 юнита в таблото. Едно Raspberry Pi, само 4 реленца управляваме и това ни взема 4 юнита. YonoPy има екстеншън, който добавяте отстрани, го плъгвате на това нещо и добавяте само реленца допълнително. Само че широчината на това нещо е едно реле, един юнит в таблото, което си е доста. Как изглеждат тия неща? Ето ви го YonoPy, тук допълнително добавяте и добавяте. Не си спомням колко точно можете да добавяте, но добавяте. И проблема наистина е, че даже не беше един юнит, а е по-скоро един юнит и една трета от юнита е за едно реле, като широчина в таблото. Ако трябва да управляваме колко са 36 кръга лампи, това са 36 юнита, които трябва да имаме само за това управление и по едната трета, смятайте си го там. Таблото става големичко. След това имате възможност да си вземете UniPy. Дори се внасят в България. Милен е правил вече презентация. Милен от текста пак е правил презентация за UniPy. Те си направили целият завод с такива платки, където реално славате Raspberry Pi и това ви се води само extension board за Raspberry Pi, където имате реленцата. Тук колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 релета. Те 8 релета реално са ви... тук колко юнита беше това? Секунда само. 4 и 2 релета са 3 юнита тук. Съответно 3, 6, 8, 3. 4 имаме тук и още 3, 6, 9, 12, 15 юнита ви става само за 8 лампи да управлявате. 15 юнита, след това трябва да сложим някакъв екстеншън още. UniPy има хубава опаковка, да си го монтирате на един рейл директно. Проблема пак е, че широчината на това нещо е много голяма. И не знам да ви забелязате, обаче това е една платка. Това също тук е една платка. И на тая платка, ако искаме да извадим това реле, трябва да извадим цялата платка. Тоест всичките кабели трябва да ги разкараме от платката.
UnionPy това не са го решили като проблем, защото използват нормални клеми и тук и така, в които на всяка една клема с отверка трябва да развиете болчето, да извадите кабелчето, след това като го се славате обратно, да сложите кабелчето и да завиете болчето. UnionPy решава този проблем, като те използват тези removable клеми, което е много хубаво, защото може да махнеш целия клеморета и тук и така да го изтеглиш, все едно вадите USB кабелче и да си освободиш платката. Но за съжаление това е цяла платка, съответно ако тя подмените едно реленце тук, трябва да разкарате цялата платка от таблото, да разпоите релето и да запоите друго реле, което се надявате да е с точно същите места за кръчетата. Иначе дори 1 мм разлика на едно от кръчетата няма да влезе. И до тук беше с ремонта на нашата платка. Почват неща с бирщайн побългаряване, с едни кабелчета, едно обръщане на релето, всякакви глупости, сигурен съм, че сте виждали подобни неща. Много приятно нещо. От друга страна, забележете останалата част, платката, всичко тук е напоено. Вие не можете нито едно от тия елементчета да го махнете и да го подмените. Продължаваме нататък, AliExpress. Не, сега, когато минем по-адванс нещата, като UnionPy и UnionPy, решаваме, че ще отидем да видим китайците какво са направили. Китайците правят подобни платки, само че ето е тук е така си славате разберето, или тук славате друга платка, която не е разберя, имат си китайците си, имат някакви техни альтернативи. И пак имате 8 релета. Това за съжаление обаче, заради начина по който са сложили разберето, това е по дължина, то по широчина разберето си е 4 юнита, така тук с 6 юнита. И тъй като от ляво и от дясно е оставено още малко, 7 юнита заминават без да сложите релетата. Не, само за да държите тая платка. За съжаление, китайците не са се сетили като UnionPy и UnionPy да дадат възможност да разширявате това нещо лесно. Съответно, тази платка става още по-неприятна за ремонт. Не, като няма и клеморета, който се вади, не, тук са много жици, дето ще махнете и трябва да спирате тоци. Така, други варианти, решихме, окей, добре, ще използваме само релетата от китайците. Аз вкъщи ползвам китайски реленца за Home Automation. Последните 5 години това нещо не ме е предало, едно реле не е умряло. Супер доволен, китайците for the win. Решавам, че ще разгледаме какво има. Ето ни една платчица, ето тук е така. Сега забележете, тая платчица идва на стойчица, която е Dinerail Mount. И директно само му казвате отгоре си нареждате контрола за тия релета, подавате плюс или минус 5 волта и релето залепва или отлепва. Много хубаво, обаче така наредени тия реленца, заради тия контактчета, ето са нормално затворен, нормално отворен на релето, губим супер много пространство на широчина. Освен това, отляво и отдясно, като съберете празното място, което са оставили китайците, е един юнит. Още един предпазител място. Пак драма с това нещо. Намерихме малко по-тънки релета от китайците. Това нещо. И след това, докато гледах това, намерих още по-тънки релета, които вече, не, това вече, от гледна точка на density вътре в таблото, решава този проблем. Въпрос ли има там? Да. Защо не ми? Ще стигне до там и индустриални решения прегледах, ще ви разкажа и за тях, няма никакъв проблем. Не, сериозни индустриални решения прегледах, ще обясня и за тях казус. Така, гледахме ги и тия неща, много са готини, това, което не виждате тук на снимката, тия реленца се махат. Това тук едното е реленце и е на стойчица, така, на която можете да го вадите и си има една щипчица, пъхте и вадите релето. Сега релето, ако се прецака, залепне, изгори нещо, вадите и слагате релето. Останалите части, тук почти няма други части, имаме по едно кондензаторче, едно светодиодче, нямаме други части. Тая пък липса на части се оказва един друг проблем. Тия релета, като нямат обратна защита към контролера, контролера ще изгори, съответно ние трябва да направим една платка, която да бъде да предпазва нашия контролер. Примерно, ние си бяхме тествали с Raspberry Pi, сега обмислене да е All Linuxino. Платката отзад, която управлява тия релета, може съвсем спокойно да изгори заради
кофти, предаване, кофти реленце, което да ни предаде ток на обратно към платката. И така, решихме, че няма да правим нищо с китайците. Съответно, отидох при едни мои приятели, които се занимават само с Schneider Electric неща. И направихме проверката как би изглеждала тая система в Schneider. Това, което им казахме, че искаме да направим, се прави с индустриална система, която струваше, мисля, че към 70 000 лева. Не, имат го, не, че нямат. Имат го 70 000 лева. Отидох в Legrand, защото те също са ми приятели. Казаха ми и те една цифра, не, няма ви кажа, по-ниско беше. След което отидох при Siemens, които казаха, че с такива малки размери, които аз искам да правя, не размери на детайлите, а размери на колко малко неща ще поръчвам, не се занимават и дори не ми обърнаха внимание да ми кажат колко би струвало подобно нещо. И така, това са тримата големи. Може да отидете при АББ примерно, а там цифрата на Schneider ще е по 2 сигурно. Няма какво да си говорим, затова изобщо не се обърнах към тях. И така, в крайна сметка, решихме, че след този ресърч няма какво да се занимаваме с готови решения. Трябва да помислим как да си го направим сами. И нашето решение беше изключително просто. Началният план беше, намираме платка с релета, която има защити към релетата и управляваме тая платка. Тая платка управляваме с Raspberry Pi. Да, проблема на това нещо основно е, че за всяко едно реленце ни трябва по едно IO от Raspberry-то и при изискване да имаме поне 16 релета на една платка и на тези 16 релета да имаме статус мониторинг, това са ни 32 IO-та, които ни трябват, които Raspberry-то няма, просто няма толкова. Релетата са огромни, както виждате, и ние проблем от гледна точка на density вътре в таблото. След това някои от тези, тук съм показал такива с защити, но някои от тези, които разгледахме, също нямаха и никакви защити. И нито една от тия платки не даваше пинове, с които да можете лесно да мониторвате статуса, дали реално релето е захапало или не. Те си имат светодиоди, но това означава, че на всяка една платка, която купим, да забиваме жички, да запояваме само за следенето. И така стигнахме до, ето това е нашата платка, нашия контролер, който има 16 импута, 16 аутпута, има захранване 12 волтово и има 5 волтово захранване и се управлява през и квадрат C. Какво? Okay. Ако имате някакви въпроси, питайте. Така, да. Няма много голямо значение за и квадрата в случая. Мога да го сложим и на 2 метра. А ние в момента сме го тествали платката да бъде секунда. Ето я, го разберете. Така сме го замислили първоначално, като разберето няма да стои така, това беше за тест. Разберето или олиноксиното ще стои вертикално и така заема един юнит място в таблото. Да. Като в едно табло имаме до 4 такива платки заради и квадрата, така сме го замислили, което са ни 64 входа и 64 изхода, което е много добре. Вече това на едно табло можем да управляваме доста. Така, преди релетата. Това, което решихме да направим е първо да имаме IO екстендери. IO екстендера ни е MCP23017. Просто ни пасваше като бройка, което ни трябва като входове изходи. Съответно, разделихме ги на две отделни части платката. Едното е MCP тук, другото е MCP от другата страна. В непосредствена близост до него имаме реалните защити, които искахме да сложим. Аз първоначално си мислех, сега тук ще славаме диоди, тук ще мислим резистори, за да имаме задължително някакъв товар там. И почваме, направихме някаква схема, след което Ангел като видя какво се направя, вика, ама то за това има готов чип, който ги има всичките неща в едно.
И аз като разбрах какво, защото тогава за първ път научих за ULN-а, много се накефих, защото ни намали големината на платката драстично. И за входовете само, отделно, решихме да сложим оптрони за защита на контролера в обратна посока. Така изглежда първия вариант на платката. Това го направи Ангел в гаража си. Дизайн на цялата платка, ецна я, напоя елементите и тествахме за първ път това нещо. След като направихме платката, следващото нещо беше да помислим как да решим проблема с релетата. Тъй като вече бях говорил с Шнайдер, ето това е решението, което имам. Това нещо е една трета модул, т.е. на мястото на един предпазител ние можем да сложим три релета, което намаля драстично широчината на цялото нещо. Сега това, което трябва да забележите е, че реленцата са много мънички и тук е така, като дръпнете палчето, реленцата изкачат нагоре, съответно лесно може да смените едно реле. Няма нужда да разкачате кабелите, които се закачате и тук е така, и това се монтира в таблото и не го пипате. Само кабелите оставяте към него, не кабел да ви се скъса в табло, не трябва някой да е дърпал там сериозно. Съответно кабелите не ги мислим, релетата можем да ги подменяме. Това, което трябва да забележите е, че ние нарочно поръчахме Deep Mount да са ни повечето елементи. MCP-то, ULN-а и оптроните, всичките са Deep Mount, за да може лесно, ако нещо само на този вход или само в тези 16 входа или изхода има проблем, да можем да извадим този чип, да спрем за малко предпазителя за тия неща, да извадим този чип, да сложим другия чип, без да махаме платката, изобщо да я разкачаме от таблото, което улеснява на ремонто. Това става доста ремонтопригодно. Сега, тук тази платка не е наслоена с допълнителните резистори, които имаме. За съжаление, ще ви покажа после, мисля, че имам някъде и финалния вариант. Сега да ви обясня за как са навързани лампите. Предполагам на някои хора ще им е супер безинтересен следващите 3-4 слайда, но за останалите ще бъде интересно. Ние имаме лампи, които тя светват от повече от едно място, което си е проблем, който ще обясня след малко. Но идеята е, че вие имате push бутон, през който минава само фазата. Фазата ви след това отива към това нещо, което е това тук е импулсно реле се нарича. Представете си го като химикалка. Натискате веднъж и то заключва, натискате втори път и то изключва. Което е много готино, защото сега с пуш бутончето натискате пуш бутончето и то ви светва лампата. Натискате втори път пуш бутончето и то ви изгасва лампата. Успоредно на пуш бутона слагаме нашето реле и тук е така. И това реле го управляваме с разберето. Това реле му казваме за 0,3 секунди включи и след това изключи. Емулираме пуш бутон, при което това включва или изключва нашето импулсно реле. Импулсното реле има два контакта, които затваря. Единият контакт има фазата си, а втория контакт го използваме, за да може да разберем от разберито дали тази лампа е светната или не. Тоест дали е затворил, дали е затворен този контакт или не. Не проверяваме дали има фаза, проверяваме дали е затворен един контакт. Този контакт не отива на разберето, отива на нашия контролер на входовете. Така, това нещо доста намаля футпринта ни, не изглеждат едно от друго така, реално имаме един ред импулсни релета, един ред реленца наредени. 16 импулсни релета, 16 обикновени релета, групирани едно след друго, така ни е ориентирано таблото, просто забравих да направя снимки вчера от сградата, за да ви покажа как стоят, как са направени нещата. Самата диаграма е по-интересното нещо. Нормално ключовете, примерно в тая стая, отивате там на ключа, натискате, затваря се този ключ, лампата светва. Червеното ви е фаза, синото ви е 0. Така работят кружките на повечето инсталации. Като искате да сложите втори ключ, слагате втория ключ е там отзад и това, което се случва е, че като ги сложите последователно, това съм го виждал в много места, много се кефя, цъкате тук и за да светните лампите сега трябва да отидете и до отзад. Така не се прави. Но много хора така правят и така си мислят, че просто се слага още един ключ, за да може да светваш лампата от две места. Което го прави само по-трудно, мисля, че го виждате.
Това нещо се решава с едно нещо, което се нарича девиаторни ключове, където е това ви е единия ключ, това ви е другия ключ. Ето тези две неща. Във всеки един момент може да цъкнете единия ключ, това да прекъсне веригата. Обаче като цъкнете другия, той пак ще затвори веригата. Разбирате ли? Това е идеята на девиаторните ключове. Това е готино, обаче това означава, че фазата ми влиза и тук е така до тая врата. След това от тук трябва да закарам два кабела до другата врата и после от там да закарам трети кабел обратно до тук, защото трябва да светна тая лампа. Което означава, че на дългото разстояние пускаме три жици. Което си е проблем просто като количеството жици на по-дълги разстояния. И когато имате само два ключа, само една лампа, която трябва да светвате, три жици не са кой знае какъв проблем. Обаче, когато трябва да светвате 40 лампи, изведнъж броя кабели, чистия метраж, който трябва да сложите, става ужасяващ. Аз вкъщи, само на един етаж къща с три стаи, за които трябваше да направя нещата, имам 1,2 км L кабели. А ние имаме 1200 квадрата един етаж от офис. По 4. Не може това нещо да го направиш така, с толкова много кабели. Просто не само икономически неизгодно, но стават и такива огромни дебели снопове кабели, които някъде ги скриеш в тия места. Шпаклуваш върху кабелите. Да, те затова се базикаха в моята къща, че дори къщата падне кабели, че държат всичките стени да паднат. Аз имам и лан там, не е само ток. Сега, ако искате да сложите трети ключ в стандартната схема с девиаторите, няма такова нещо. Слагате по средата едно нещо, което се нарича кръстат ключ. Е тая част. Кръстатия ключ затваря и двете, върти и двете, така че да може да включва и изключва винаги да имате в една посока работещо. Тоест, или имате по зелената, или имате по червената линия затворен контакта, но това пак остава с трите жици, на които мъкнете. Като едната минава транзит през кръстатите ключове, т.е. от последния ключ може да стигне обратно до лампата директно. Сега, ние това, което решихме да направим, е нещо, което използва контактор. Това нещо сте го виждали във всеки един блок, стълбищно осветление му викат, стълбищен автомат, което няма нищо общо с стълбищен автомат, това е просто един контактор, който има бутони и тук е така, като натиснете единия бутон, той подава фаза и контактора светва и контактора затваря контакта си, който светва лампите. Така работят стълбищата на всичките блокове, много готино. Имате един таймер само за лампичката, след колко време да ви се изгаси лампата. Ние решихме да ползваме това нещо, като направихме следната схема. Реално А, Б и С са ви примерно три отделни лампи, които искате да светвате. А, Б и С са три отделни бутона, наредени един до друг на стената. На тях им се добавя една единствена обща фаза, отива един кабел. След това тая фаза излиза от който и да е от бутоните и отива до входа на бобината на контактора. И така, като натиснем бутончето, бобината получава захранване, затваря контакта. Тъй като това е импулсно реле, този контакт става затворен, докато не бъде подадено електричество отново на бобината. Втори път, като подадем, отваряме контакта. Което е много готино, защото сега ние можем само да добавим нашето реле. И независимо дали нашата система за automation работи или не, всеки може да отиде да си натисне тъпия бутон и това нещо ще светне или ще изгасне така както би трябвало да си работи всяко едно такова осветление. Изобщо не го интересува дали умната ви част работи или не работи, сървъра бил ли е down, имате ли UPS. You don't care. Honey Badger doesn't care. Така, Дин Маунта беше предизвикателство за нас, защото първоначално аз не знаех как точно ще монтираме една платка в табло. Трябва да имате предвид, че аз не съм ел инженер, не правя ел табла всеки ден, това не ми е основна работа и не съм ресърчвал подобни неща. Съответно, китайците дойдоха на помощ и това, което видяхте, зелената пластмаса, която държеше тяхната платка, ми оказа се, че има огромни фабрики в Китай, които произвеждат само тия зелени пластмасички и има различни размери. И единственото нещо, което гледахме там, беше размерите. Важни бяха два размера. Един е максималният размер на платка, която може да сложите вътре.
най-голямата такава пластмасичка, която може да сложите. И втория размер беше, ами ако сложите много голяма пластмасичка, тя няма ли да опира в горния ред предпазители или контактори, които имате, и да пречи на кабелите, които монтирате. Съответно, взехме си едно табло, сложихме го точно така, както е нашето индустриално табло, измерихме разстоянията, видяхме коя пластмасичка ще ни свърши работа и поръчахме там 50 бройки такива, те са на метър. нарязаха ни ги, китаяца ни ги достави в размери, които искахме, прекрасна работа, и по този начин успяхме да си направим най-тясна платката, така че да взема най-малко юнити и в същия момент да можем да съберем всичко, което ни трябва вътре, без да има допълнително елементи да правим. Това нещо изглежда така. Ето е тази част, може да си кажете колко сантиметра искате да бъде широка. Да ви е дълга, извинете, а тази част, която е височината на тая пластмаса, е различни варианти има и може да си изберете кой вариант ви трябва. Съответно си поръчвате и капачета с тях, бройка капачета, те си идват с болченцата, всичко 6. Ако нещо не ви устроя, може да си го срежете или да си донадите, също няма абсолютно никакъв проблем. Така, контролера, избрахме и квадрат C, ми... защото и аз и Ангел имахме опит с и квадрат и не се занимаваш с SPI, не знам защо. Нямахме желание да го кажа, дори не се замислихме, разбирате. Първоначално си мислих, има ли смисъл, сега SPI, ама аз съм имал това скрипче, където каза и квадратът, аз ще го направим така. Нямаше много мисъл там, това съм опитвам да кажа. С това нещо, реално тия 64 входа и 64 изхода ни покриваха тия 39 лампи, които имаме на етаж, които трябва да управлявам. Сега, готиното е, че ние имаме свободни ресурси в тия платки, за да добавим още, тъй като не всички лампи на етажите реално ги управляваме, ще ги управляваме с този контролер. Някои лампи просто са замислени така, че те са група лампи, едно пано отгоре и тия 6 LED ленти там не се управляват по-отделно, а са една. И по-нататък си мислим, че тия свободни дупки, които имаме на платките, може да ги използваме, за да разделим отделните лампи на още повече. Така, менеджмента най-вероятно ще бъде оленоксино, заради вероятността да е по-добър контролер, отколкото Raspberry Pi. Тоест, Raspberry Pi работи, обаче ако искаме това нещо да работи 5-10 години в El Tableau, аз вярвам, че оленоксиното ще изкара, докато Raspberry Pi ще умре. Нека да нямам умрели пита. Как изглежда етажа? Значи, идеята е, нямаме web интерфейси още, но ще имаме web интерфейс с идеята, когато аксесните web интерфейса, той да ви показва зависимост от това къде се намирате в момента по Wi-Fi, да ви намираме, имаме такава технология, да ви показва кое е бутончето, което искате да натиснете. Примерно, ако искаме да светнем лампите тук или да изгасим лампите тук, да може да цъкнете точно точно тази част от офиса или само на този коридор да му светнете и изгаснете лампата и така нататък. На всеки един елемент тук да може да му светнете и изгаснете лампата, само като цъкнете отгоре му. И в друг цвят да показваме дали в момента свети или не свети. Тук е малко кривичко, защото докато Рангел говореше, аз рисувах тия неща на първата лекция, но имам обещанието на нашите дизайнери, че го направят красиво това, за да мога да цъкаме. И така, някакви въпроси, ако имате. Затова ли е по-дивком в сградата на SiteGround, кабелите на лампите бяха изкарали отвън, къде може, ако решите... Не, това е дизайнерско решение, за съжаление, което аз не одобрявам изобщо, но така са решили колегите от дизайн фирмата, която ми правиха дизайна. Много от хората го намират за много красиво. Очевидно не аз. И в Пловдив нямаме този контролер изобщо. Там даже L-инсталацията не е замислена така, както е в Софийския. Тя в София е замислена за точно такъв тип автоматизация. В Пловдив нямаме централната борда, където отиват и се светват и изгасват лампите, което би усложнило автоматизацията там. Не сме мислили за там, може и за там да помислим.
какво мислиш по въпроса за security и най-вече така, извинявам се за израза, колегите, които ще са интелектуални чекиджи и в момента, в който пуснете това, ще почнат да цъкат на други. Имаш ли някакъв... Мисля, че спомена за някакъв аудиторски инструмент, където можеш да видиш... Аудиторски инструмент? Не. Идеята е, че това нещо работи изключително просто. На Raspberry-то имате API, който работи на порт 80, няма SSL. До това Raspberry може да се стигне само от вътрешната офисна мрежа, не от guest мрежата, т.е. гости няма да могат да го достъпват. Колегите, просто ще им направим един изключително прост рейт лимитър, да не можеш да цъкаш повече от 5 пъти на едно нещо за една-две минути и да си цъкат колкото искат. Плюс това, като цъкнеш 2-3 пъти на грешния човек, не, по друг начин се случват нещата, знаеш, като на всяка фирма. Като паркираш 3 пъти на мястото на шефа, не паркираш много дълго там. Същото е с лампите. Сигурен съм, че ще има много ебавки, ще бъде много забавно. Но ние мислим и допълнителни неща да си направим, като интерком, поне за нашия етаж, където сме DevOps хората, където ще бъде още по-забавно и там ще има кой ще да се яви в туалетните, нали? Така че сигурен съм, че ще има простотия, не такъв тип офис сме, държим на такива шеги и ще бъде забавно. Даже мисля, че ще бъде по-креативно за колегите. Супер, служи им четно число лимит само, да може да си надулват. Не ми остава време за да ви говоря за контрола за туалетните, но трябва да ви кажа, че към нашия етаж всички туалетни ще имат фартометър, се казва. Разбирайте го така, от зелено до кафяво е границата, дали трябва да влизаш или не в туалетната. Здравко има. Имате ли идея в бъдеще да разширите функционалността на системата, така че да речем да може да програмирате включване и изключване на някакви зони в някакъв интервал? Аз това съм го предвидил на кронче, тъй като имам по всичките табла горе, които са ни лампите, сме предвидили да сложим датчици за движение, да събирам тази информация, ако никой не се е движил на този етаж повече от един час, реално да изгася всички лампи там, защото изключително неприятно ни е. Някои от собствениците живеят много близо до офиса и се вижда как в 12:30 вечерта, когато знаеш, че в офиса няма никой, целият офис свети, защото някой е забравил лампите. Искаме това нещо да се спре, дори дежурното осветление, което е пред асансьорите, автоматично се изключва, когато няма движение и се отваря в момента, в който отвориш вратата на асансьора. За там също сме предвидили отделен контролер, който следи само асансьорите, за да може да светне само тези лампи. Само да те поздравя, че не сте избрали китайския вариант на релетата. Китайския вариант на релетата се оказа не чак толкова лош, помежду другото, спрямо шнайдерските, личния ми опит, имам и двете вкъщи. Обаче, за съжаление, не можеш да вярваш, че китайците след 2 години ще произвеждат същите релета. Това беше основният проблем. Фон фактора за мен е важен, защото ако след 2 години не мога да си го купя, е проблем. Докато Шнайдер ти казва, след 20 години такова релеш, можеш да си купиш. Това е, като си го купиш, те ти го казват, ние ще го произвеждаме. Да, но въпросът е, че те китайските релета първо не мога да им вярваш на консумацията, за която са предназначени. Толкова малко... Ние трябва да забележите, че ние консумация не правим на реле, както штракнеш това реле и да го държиш затворено под напрежение. Ти го използваш за 0,3 секунди на цъкане. Да. За 3. Да. И факта е, че просто вероятността да залепят е много. Няма да има консумация, така че дори, т.е. има някаква консумация, тя е толкова пренебрежена, че не ми пука. Не? Да, ти на тая платка, ние така сме я направили, тя е по-руски уразмерена. 4 пъти по максималния ток, който мога да тегля тия реленца. Ние сме го сложили да можем да го хендълнем с съответните елементи, които сме сложили. Мога да ви покажа самата схема. Секунда. Оп. Аз разбрах, че ще разчиташ на китайските релета да ти управляват лампите, в смисъл да ти свързват фазата към лампите и тогава не е много удачно. Ние лампите ги управляваме с импулсни релета на Legrand. Да. С хубави релета, точно за да сме сигурни, че там, където може да има проблем,
това сме се защитили, възвали сме си гащите с нещо, което е доказано в бранша. От друга страна, тя се има преди, че ние не искахме да има нищо китайско в нормалната схема на работа на осветлението, т.е. там, където имаш пуш бутон, и пуш бутонът ни е елегант, и импулсното реле е елегант, пускали сме хубави кабели, предпазителите ни са Schneider, внимавали сме кое как да го направим и е уразмерено много приятно, така че да нямаме възможност нещо да се прецака. А защо сте заложили 128 девайса за E2C-то? Какво? Защо сте заложили до 128 входа и изхода за E2C-то? 128 девайса за управление? Защото имаме много девайси, аз ако искам всяка една лампичка да е направена отделно не, нещо... Не, мисълта ми е, че аз това, което казваш, ще разберем, че ползваш 7 битови адресирания. Да. А пък може да станат и 10. Ами не ми трябва. Добре. Аз реално няма да управлявам фабрика, не? Ако беше фабрика, която има още повече, не? Очевидно мога да го направя, но вече няма никакъв смисъл, не? Тогава ще направя един контролер, който повече от половината ще е празен, което е проблем с денситито на таблото. Не? Ти не искаш да слагаш, толкова сме си играли да го направим малко, че накрая да сложим нещо, което можехме да вземем и китаец за същото. Не? Няма никакъв смисъл. Не? За какво сме го правили това? Това, което не казах, това цялото нещо е open source. Направили сме GitHub repo. Качил съм тази схема. В тази схема имаме следващата страница ни е платката, как изглежда. Съответно, вие може да си разпечатате платката, да си я направите. Клемите са наредени, всичко е направено на това нещо. KiCad файлове още нямаме в репозиторито, защото софтуера, с който е правена платката, Ангел работи с някакъв проприетари софтуер и не го е конвъртнал файла до KiCad все още. Добре, можеш поне да изкарате герберите, примерно. Да, герберите ги има, но KiCad-ските файлове ще ги кача примерно другата седмица. Като идеята ни е тоя контролер, след като качим всичките файлове с open source софтуер да могат да се работи с тях, това нещо да го пуснем като да го сертифицираме за open source hardware. Това ни е голямото желание. Ари се? Що е въпрос? И благодаря ви. Нямаше време да ви разкажа и за колата, ама друг път.